Допреди 20 години това момче броди из пловдивските дискотеки. Танцува, флиртува с момичета. Радва се на дребните неща. Профилът му е на средностатистически купунджия. Трафаретните емоции го напускат на 23 септември 2003. Затваря очи и потъва в дълбок сън. Събужда се в коренно различен свят. Духът ми напусна тялото и се озовах пред едни светло-кафяви облаци, които под влиянието на силен вятър се отвориха в двете посоки. Над тези облаци имаше триъгълна порта и една птица. Птицата беше ибис. От триъгълната порта излезна много силна и ярка светлина. Дори усетих топлината от светлината, която излезна като лъч от триъгълната порта. Тогава аз и птицата полетяхме в светлината надолу. Непосредствено преди да се събуда, усетих как духът ми влиза в тялото. Птицата дойде кацна ми на дясната ръка, погледна ме и влезна в мене. До съня не се стига просто е така. Година по-рано момчето оцелява при сериозен инцидент. Имахме вила над Брестник и правих замазка с асфалт. Налях бензин в асфалта, за да се разреди сместа и гръмна. Огъня беше, колкото е висока вилата, 3 етажа, огъня беше до покрива на вилата. Толкова силен беше. Аз се озовах в едно огнено такова кълбо, изхвърли ме в едни клони. Много така тежка ситуация. Добре, че все пак сумях да се оправя. Неговата птица го повежда към Египет. До този момент Васил не проявява никакъв интерес към фараоните. Ибисът му дава кодирана информация за пътя, който човек извървява след смъртта. Разкрива му и как трябва да се подготви за оня свят. Когато спа, имам качеството да хода там, където ходят мъртвите след смъртта. И там съм говорил с мъртви. Сънувал съм, че човек, когато умре, трябва да се държи в сол 37 дена. После почва да се повива, слагат се определени знаци и човек трябва да бъде погребан на 70-я ден. Ако не се случи това нещо с солта и повиването, какво става с него? Той изгнива и няма от никъде помощ. Тоест няма да имаш лек живот след смъртта. Пустиня. Това е живота. Всъщност ти през цялото време се подготвяш за смъртта ли? Точно така. Това е един вид подготовка на човешкото тяло за живота след смъртта. Значи ние се раждаме, за да се подготвим да умрем. Да. Отвъдната пустиня не е за всеки. На праведните е отредено по-добро място. Но кои минават за добродетелни и праведни? Има две места, където се отива. Там, където отиват фараоните, е мястото, откъдето дойде птицата и дойде и влезна в мене. Целта е да се отиде и да преминеш портата на рая. Там отива човек след смъртта, който е повит. Има много души на хора нечестиви. Тоест, те имат много тежка съдба след смъртта. И на база това, което са живяли на земята, това е проекцията на тяхния живот и след смъртта. Там, където отива човек след смъртта, е много далече. Не свети слънцето от нашата слънчева система, свети там друга звезда. Тоест, хората нямат полза от това да ходят, да се молят, защото никой не ги чува. Това е самата истина. Тоест при живе няма смисъл от молитви, така ли? Няма никаква полза. Много е далеч. Някой може ти да се молиш, да те чуят на 100 метра. Ама няма да те чуят на 100 милиона километра или на 5 милиона километра. Някой ще те чуе ли? Понякога скача от леглото, грабва лист и химикал и записва това, което смята, че не трябва да бъде пропуснато. Получава данни за пирамидите, които и учените вероятно имат, но до него стигат по друг път. Вярва, че знае точно как са строени, защото получава информация от първа ръка. Сънувал съм, че пирамидата трябва да има 203 реда камъни. На клонената страна на пирамидата трябва да е 213. Аз тук съм го описал. 213 метра. Входа на пирамидата е на 12 метра височина. Той слиза надолу до 10 и 25.
1,75 м надолу, след което се изкачва нагоре до 40,64 м. Оттам нагоре до 52,17 м има наклонен тунел, който е дълъг 47 метра. Моите сънища са абсолютно точни. Няма 1 сантиметър грешка. Взривът в асфалта през 2002 вероятно провокира виденията на инженер Михайлов. Но това не е всичко. Той започва да търси кодове, заложени още при раждането му. Среща се и с един от най-авторитетните български астролози. С астролога Люмиер видяхме се в София до Народното събрание, имаше едно заведение, седнахме там. Той ми разтълкува моят хороскоп, вика, това е скрито слънце или слънчев Юпитер, става веднъж на 6000 години всички планети да застанат в задната част на хороскопа, което предопределя съдба, която вижда неща, които хората не могат да си представят и да помислят. Знака, който олицетворява с моят живот, е триъгълник, вътре око. Нарича се Всевиждаш. За повечето хора живота е това, което се случва след като се събудят. Икономистът от Пловдив има друга визия. За него сънят е истинския живот. След като отвори очи, просто си преговаря образите, които му е пратил Морфей. Това е изцяло моят живот. Реалността е съчетание между духовната и материалната част от живота на човек. И кога е духовната част? Когато спиш ли? Когато спа, случвало се от 30 дена, от един месец, да сънувам 30 пъти. Случвало се на ден да сънувам по 4 пъти. Друг път се е случвало по 1-2 седмици да не сънувам. Няма цикличност. Фройд първи се вглъбява в сънищата. Там открива непроучени възможности за развитието на индивида. В тази материя вижда странстванията на аза и подсъзнателните му копнежи и страхове. Юнг доразвива теорията на своя учител Фройд. Той стига до извода, че човечеството има общо подсъзнание. То се проявява именно в сънуването. Но всеки вярва на собствените преживявания. Васил Михайлов е свикнал с недоверието. Не очаква от другите да го разберат. Птицата е влязла в него, не в околните. За тези 21 години съм провел над 500 срещи с хора. Разбрал съм, че имат елементарно схващане за религията. Карали са ме да спирам да вали сняг, да духа вятър, такива работи. Те вярват в неща, които не съществуват. А това, което аз им казвам, не го възприемат като нещо, което има полза от него. Защото са различно от теб. Да. Съдбата го праща в галерията на един египтянин. Там продава малки дървени корабчета с тематичен екипаж. И птици. Рисувани. Те му подсказват, че още дълго ще сънува визионерски. Толкова е свикнал с пирамидите, фараоните, колесниците и Сибиса. Ако изчезнат от съня му, животът му ще опустее. Това ще е много тежък удар за мен. Много тежък удар. В паузите между съня и записките, този икономист се взира в небето. Хвърля по едно око на птиците, които се реят над града. Търси своя ибис. Понякога го разпознава интуитивно сред гълъбите. Неговата персонална птица му разказва, макар и безмълвно, за живота след смъртта.